Je t'ai fait. Добавите това нива, аз съм ти минат. Слоу, добре. Слоу. Мале. Фейл. Добре. Сериозно, аз сутри ще изтегля. А, днес сега вече ще изтегля. Не! Dying Hell, bitch! Значи ето играем. Окей. Какво ще играем след това? Какво е това нещо, бе? Не! Ти фака ли си, бе? Точно на последния, лорай! Ти фака ли си, бе? Ляда оттам дойдох и спринта си го из. Айде, ще го затварям. Защо? Взей го! И часа? Защото цъка Майнкрафт. Somebody just subscribe, bitches! И FlipDeskBG, just subscribe. Thank you, my friend. Somebody just subscribe, bitches. Айде. Ох, тия са такава напаст да ги бутате просто. Все едно да бутате, със слон да се бутате. Не ще да мръдне. Суми с такъв, мърдай. Гле, човек, той бати не покиста. Ще му влезна в червата, ще му влезна, обаче няма да мръдне. Влезе най-накрая, така. Ти остана май само... О, я... Ще ги оставиме. Давай. Чакаме израждане! Чакаме израждане. Чакай са, кой с кой? Това ми е много срамно. Бебето седи като статуи. Е, прекъсна ги, бе! Това... Гери са, погледнаха ти двамата. А, леко да кажете, че не пресочих чекпоинта. Дай, бързо. Аааа, това е толкова тъпо! И сега фейл след фейл. Значи, веднъж така като тръгна на криво и всичко ми тръгва на криво просто. Значи, живота ми се изкривява. Спрете, де! Това е... Да. Добре. Е, ако не се бях разплёкал, ще разсъм златен, ама... Все пак я направих рампичката. Второ място. Добре, взех си една позиция. Имам шанс да изпреваря първия. Тия улички тука са най-кофтите улици в целия Лос-Сантос. Ааа, факано дърво! Това ако го бях направил първия път, просто... First place. Категорично. Да му се не види, шивания късмет да му се не види. Всякво, а рампичка. Нещо ме лази! Нещо ме лази! What the fuck, бе? Вече няма шанс. Това нещо ме лази, ме провали. Ей, that's pretty good. Чай са, първо. Аз искам да се справиш по-добре с мен. Трябва ми хартия. Ще ми го пишеш ли? Те не може да чета. Ще им го мушкам, трябва ми хартия. Не им го мушкай! Те имат чувства, те усещат. Искам да бъде запаметено! Ох, ще избия просто някакво крави. Аз ще им книги в мен. Не порно стрим!
Ще им го мушкам, трябва ми хартия. Не им го мушкай! Ти искаш да го мушкаш на менеджерите, не аз. Няма и какво да мушкам. Сме на някакво събиране тук, известни личности. И ходиме по червеното килимче и трябва да убием някакъв си там Виктор, както чухте, и някаква друга така. Let's do it! Do it! Let's do it! Just do it! What? Пишеме книгата. Заглавие, стой бе! Как? Добре, това трябва да е центрирано, малко по-натам. Така. Част първа. Готово! Тайтъл бук. Чакай, така ли да го напиши или... Така. Заповядай, стой! Така. Зелия? Не. Къде ми е книгата? Тук ще го подписах! Книгата ми! Ти ми убих книгата! Къде ми е книгата? А, диши я. Образовай се! Ноша като бруда, тук приготви се. Стискай зъби. Чакай сега. А, торпорирах се! Не! Убиха ме! Идейте! Идейте! Имайте ми уз. Един куршум. Пропуснах го. Пропилях си единствения шанс. Оооо! Ебати хия, дай бати чур! Не! Headshot! Която леко чернокожа, за разлика от белокожият ми бездарник. И тя, нали, много надарена една дъска тука. Дето той с кефшия бара. Надарените ли си правиш? Това няма нищо общо. Непрекъсно. И така, да ги усамотиме сега. Да не ги притесняваме, нека направят каквото правят. Еми, жената бере моркови, мъжът ти дава моркови отзад. Боже, моля, тъй как разбраха каква е мъжът тук? Жената бере, мъжът и добре, значи, мъж! Кой си, кой беше мъжът? Мъж! Хващаш го, карваш го, изкарваш го! Мокриш я, поливаш я, тя се напоява, израства растение до небето и излиза едно сниме. Жено! Ти си го праскаш сама! Ако той не ти го такова, ти си го таковай. Нали, абе, не ми давай сърца на мене, бе! Те не ги давате. Те се запътил към... Тя се запътил към мене. А, така. Та казах ти. Въди! Въди си ръката от... Прекъсваш! Прекъсна я. Ме... А, давай! Давай! Да помагам! Да помагам! Ще ти го държа, ако искаш, бе! Там. Ти ще буташ нея с тебе. Отзад? Аз как? А, да! Давай, аз с тебе ти не, давай! А така, давай! Айде се! А така, дай! Дай, чето го! Служи си кола, чето го! Ти път ще мех и стоях за дете си. Да, но коланче да изложа на тая, бе. Той мъжа като ниска, тя нека почва. Почнаха се! Ама не ме гледай, бе! Айде! Няма да ви гледам. А, насаме! Дай! Ама дига си... Ще помагам! Тях, бе! А, пази се! Израждаме деца, бе! А, така!
Ми тя не може да му се качи! Знаеш, че... Това искам да го видя! Това искам да го видя! Моля се, направи го! Моля се! Израждане на деца с доктор Кузманов! Това контулация има ли? Е, той по принцип я прави, ама не знам докъде е стигнал. Потока му е колкото лисна въшка, бе! Ти кога гледаш там, бе? Аз по-добре да и ръгна и това ще го усети повече, нали? Дай знак на съгласие. Клюмни ми, бе. Съгласен си. Опа. Беше съгласен. И така, почти съм ти довършил. What? Funny complication. Сериозно ти си ми правил такова ли, бе, брат? Значи, ей, сега записвам ти името, искам после ще ти пиша. Интересно ми е. Той е намерил такива моменти, къде да се включат такъв клип. Ле-ле. Ево. Така. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true.